Добър вечер. Добър вечер, дами и господа. През 1749 година френският философ Дени Дидро публикува текст с заглавие «Писмо за слепите за употреба от онези, които могат да виждат». В него Дидро твърди, че способността да виждаш не е задължително в основата на способността за познание и разсъждение и отхвърля тезата, че зрението е задължителна основа за абстрактни мислене. В същия този текст Дидро за пръв път предлага развитието на методология за обучение на четене въз основа на докосване, на тактилно усещане. Почти век преди Луибрая. Писмото на Дидро, освен че вдъхновяващо философско пътешествие и началото на промяната на отношението в западния свят към слепите и инструментално за отхвърлянето на стигмата към слепотата и слепите хора. Този изключителен текст е продукт на един единствен разговор, проведен между Дидро и слепият математик Никола Сандерс. Един разговор. Нашата цел днес е да проведем един такъв разговор. Да поговорим за слепотата с онези, които изучават, чувстват и живеят. И то не за да борим някаква стигма, стереотипи или предразсъдъци, а чрез познание и размисъл да се опитаме да покажем изключителната адаптивност на човешкия мозък и разнообразието на човешкото състояние. Ще се постараем да направим така, че не просто да чуете какво е да се сляп, а и да усетите с тялото си, с сетивата си, какво означава да живееш на тъмно. За целта в рамките на събитието ще изгасим осветлението напълно, ще отстраним всякакви възможни светлини и за да постигнем пълния ефект се нуждаем от вашето пълно съдействие. Това означава всякакви телефони, фенерчета, смарт-бочес и прочие устройства, молени да бъдат изгасени, за да можем наистина да постигнем желания ефект. Ще бъдем обгърнати в пълен мрак в продължение на 10 до 15 минути, което съответно може да предизвика известно неудобство. Молим ви, първо всички да сте седнали, това е абсолютно задължително. Хората, които са на бара и тук, по това протежение на стената, моля да седите седнали, да ограничите максимално движението си. Естествено да се опитате да не разговаряте. В началото знам, че ще е малко странно, ще е странно и за мен самия да се въртим. Ако някой има някакъв проблем, нека просто вдигне ръка. Наши сътрудници от Тенебис и други доброволци ще са в залата и ще наблюдават с така очила за нощно виждане, ще обикалят и ще наблюдават всеки един от вас, за да търсят вдигнати ръце в случай, че има някаква индикация за проблем. По време на първата част на презентацията на всяка една от масите, те вече са раздадени виждане, ще бъде поставена кутия. Много ви молим да не я отваряте за сега. По време на дискусията аз ще ви дам сигнал, кога можете да го направите. Моля ви да сте спокойни и да се насладите максимално на изживяването. Аз се казвам Петко. Добре дошли на Рацио на тъмно. В първата част ще поговорим малко за наука, за устройството на окото и за това как работи зрението. Поканили сме Калина Илиева, тя е офталмолог и първите 15 минути ще прекараме в нейна компания. Калина, заповядайте. Добре. Моята професия е свързана с една от най-изключителните и фини структури на организма, а именно окото. Окото, освен много изискано и много фино устроено, е и много красиво. Очите са безспорно най-отличителният белег на всеки човек, е именно техният цвят. В световен план най-често срещаните цветове, разбира се, са кафевия цвят, следвани от синия и зеления. Нека да поговорим за това, че окото като зрителна система възприема повече от 80% от информацията от околния свят. Това е нещо изключително, тъй като хората лишени от от зрение и от този орган, от функцията му, са лишени от голяма част от информацията, постъпваща от околния свят. Именно те трябва да компенсират
с останалите си сетива, с обоняние, с слух, с тактилност. Окото е нещо, което е органа, който възприема светлината. По-нататък зрителната система се изгражда от нервните тъкани на мозъка и проводните пътища, които обработват информацията. На първо място това е устройството схематично на окото и то е съставено от три обвивки. Първата обвивка това е склерата, следващата е съдовата обвивка и световъзприемащата тъкан, а именно ретината. Освен обвивки, окото има оптичен апарат. Това е роговицата и лещата, наред с останалите вътреочни течности, които основната им характеристика е, че трябва да бъдат прозрачни, за да преминава светлината навътре към окото. Попадайки светлината през оптичния апарат, тя се фокусира върху жълтото петно, а именно макулата на окото. И оттам информацията се предава по зрителния нерв към мозъка. Ето това е зрителния нерв. Много интересно устройство на ретината. Той има много клетки. Като основни са три вида от клетките. Това са пръчетите и конусчетата, тук отбелязани в лилаво. Следващите клетки това са биполярните клетки и ганглийните клетки. Интересно да се отбележи, че на тази картинка светлината попада от лявата страна. Това са тези вълнообразни линии, вълнообразни стрелки в жълто. Картинката не е обърната, тя е в много правилна посока. Но световъзприемащите клетки, тези, които реално обработват информацията и превръщат светлиния сигнал от светилен квант в нервен импулс, са лилавите клетки, които се намират най-далече от светлината. Това в еволюционен план е за да може да бъде предпазена клетката от фотодеструкция. Пръчетите и конусчетата са тези, които съдържат един фоточувствителен пигмент. Този фоточувствителен пигмент под действието на квантите се превръща в друг вид молекула, изомеризира и предава тази изомеризация, предава нервен импулс нататък към зрителния нерв. Това са пръчетите и конусчетата. Те са отговорни за цветовото възприятие и възприятието за светло и тъмно. Конусчетата са тези, които съдържат светочувствителен пигмент, именно трите основни цвята – зелено, синьо и червено. А пръчетите са тези, които различават светлината от тъмината и те се намират в периферията на ретината. Когато попадне светлината върху ретината, пръчетите и конусчетата предават нервния импулс на следващите клетки по веригата и зрителният сигнал се сумира и се обработва. Това е първото ниво на обработка на зрителната информация. По-нататък, когато образът попадне върху ретината, той там се образува като един обърнат образ. По-нататък единствено в мозъка вече този образ може да се превърне в правилно насочен, изправен образ. Предавайки нервния импулс от окото към мозъчните структури, сигналът преминава първо през зрителния нерв, след което през хиазмата, това е именно преместването на пътищата на зрителните нерви и по сложен механизъм от пътища до кората на мозъка. Ето тук може да забележите как се преместват тези пътища. В крайната област на обработка на информация, това е зрителния кортекс, който се намира най-назад на мозъка, а именно в силната част. Тази силна част има три полета, които отговарят за зрителната информация, като само едно от тях, 17-то така наречено поле на Бродман, обработва реалната зрителна информация. Другите две са полета, които отговарят за асоциацията, с понятията и с когнитивната информация, която ние асоциираме с визуалния сигнал, който получаваме. Ето тук отново може да забележите тези полета. Там се именно обработва информацията, тя се слива и ние можем да видим двата образа от двете полета като един единствен.
Това е именно основната функция на мозъка, той да може да следва образа, така наречената фузия, и ние да можем да обединим образите от двете очи. Това също така е основата и на стереозрението. Ние благодарение на това можем да видим едно триизмерно кино. Ето тук може да видите какво се случва, когато настъпи увреда на някои от зрителните пътища по нервната система. Това са отпаданията в зрителните полета на различните нива, когато стане настъпи прекъсване на нервния път на съответното ниво. То може да варира от четвъртинка до пълно изчезване на зрителното поле. Когато тези пътища са нарушени или пък възприемането на образа от нарушението в окото е по някакъв начин възпрепятствано, тогава тези зрителни пътища и тези полета на Бродман именно могат да бъдат включени в обработката на информацията от другите сетива, а именно обоняние, слух. По какъв начин тези нервни клетки успяват да се пренасочат за другата употреба, все още не е напълно ясно, но проучвания все още се водят. Слепотата е едно от основните негативни явления, което се наблюдава в по отношение на здравето на човека, като тя влияе основно и върху социалния, и върху битовия аспект на живота му. В световен аспект около 2 милиона, 280 милиона човека страдат от намалено зрение, като 39 са напълно слепи. От тези хора около 19 милиона са дечица, със съжаление. В развитите страни ръста на слепотата намалява, слава Богу, това се дължи на превенцията и на профилактиката, която се провежда, но за съжаление в развиващия се свят слепотата все още е изключително висок процент. В развиващия се свят като цяло, катарактата, именно помътнението на лещата, е основната причина за намаление на зрението, което е с голямо съжаление, тъй като това е предотвратима причина за слепота. В световен аспект, при развитите държави, тази тенденция се е обърнала и маковата дегенерация вече е това, което заема първото място. България, за съжаление, се нарежда в първата статистика. При дечицата, основният фактор, който може да бъде причина за намалено зрение, е диоптричната грешка, която не се открива в ранна детска възраст и може да доведе до кривогледство, до мързеливо око и съответно те да не могат да различават това стерео, да не развият това стереозрение, за което говорихме преди, да не развият зрителната си острота. Има вродени заболявания, като вродена катаракта, вродена глаукома, които също водят до слепота. Не трябва да се забравя вродената токсоплазмоза, което е едно изключително сериозно заболяване и много хора не са информирани за него. Много е важно също така да се отбележи ролята на ретинопатията на недоносеното, чиято причина е изключително важно да се разбере, че неразвитието на тъканите, тъй като те се раждат преждевременно тези дечица, овиозите в днешно време са достатъчно добре конструирани така, че да не повлияват развитието на това заболяване, но недоразвитостта на самата тъкан поради преждевременното раждане е една от основните причини за развитието на това състояние. Друга причина, за съжаление, е неоплазма, ретинопластома, това е едно неопластично заболяване. Много е важна превенцията в ранна детска възраст на всички тези състояния, поради което е важно децата да бъдат изследвани, особено при наличие на някакви наследствени симптоми. При възрастните хора основната причина, както казахме, е катарактата. Това е помътнението на вътреочната леща. Не всички картинки изглеждат по този начин и не всички катаракти изглеждат толкова внушително, за да покажа, че моята специалност е една от най-красивите действително. Това е една вродена катаракта, именно Christmas tree катаракта, която не винаги всъщност нарушава зрението, но пък е изключително красива. Глаукомата е друга причинителна слепота и на намалено зрение,
тя не успява да бъде достатъчно рано диагностицирана, заради това всеки трябва задължително да се преглежда поне веднъж годишно, да се изследва вътрешното налягане след 40 годишна възраст. Диабетът е нещо изключително коварно и то дава много сериозни отражения върху очите. Хората не са информирани, че при наличие на диабет е необходимо редовно, ежегодно изследване на очните дъна и те губят зрението си. Само за миналата година в нашата клиника имаше поне 3 човека, които никога през живота си не се бяха изследвали. Те бяха на инсулин и въпреки това един от тях особено загуби и двете си очи. Макулната дегенерация е нещо, което човек лесно забелязва, тъй като то е свързано с разкривяване на линиите, точно в централната област на полето. Тук виждате как един човек с макулна дегенерация е възможно да види тази решетка, която е тестова решетка. Обикновено тези състояния е лесно да бъдат диагностицирани при една профилактика. Изключително важно е да се отбележи ролята на токсоплазмозата и на други инфекциозни заболявания, които влияят отново върху зрението. Тъй като човек обикновено просто не е информиран, че е възможно това също да му повлияе върху зрението. Токсоплазмозата е едно заболяване, което се развива в резултат на зараза с паразит, обикновено чрез контакт с домашна градина. Много често тези заболявания са предотвратими и могат да бъдат подпомогнати хората с тези състояния чрез оптични методи, чрез хирургия и най-важното е рехабилитацията, именно това, за което и колегите ще ви говорят, тъй като много важно да се осигури било преди било, след като настъпи такова състояние, много адекватен и интегриран социален живот и нормално обучение на хората, които са с затруднено зрение. Новите технологии също настъпват. Има все повече технологични устройства, които подпомагат хората с вродени дегенерации, с придобити такива, така че да могат те да виждат добре. Изключително важно е, както казахме, просто хората да са информирани и те да могат да вземат мерки адекватно и на време, преди да настъпят сериозните увреди на организма. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, Калина. Искам да ви напомня, че може да зададете вашите въпроси към Калина и към всички участници в този форум на слайдо. Колегите могат да покажат, които вече са го показали, с хаштаг DARK. Задайте своите въпроси и ще се погрежим да ги зададем в края на форума, в Q&A сесията. А сега приближаваме на интересната част. Отново кратък инструктаж. Моля ви да не се движите. Моля ви да се седнали. Моля ви, всякакви устройства, които отделят светлина, аз точно осъзнах, че мой часовник има подобна функция, да се погрижите да са така порядъчно затъмнени. Разговорът, който ще проведем днес, е с двама души, много интересни. Един от тях е Пенчо Карамански. Пенчо е един от съоснователите на концептуалния ресторант Тенебрис. Тенебрис от латински означава тъмнина, ако не се лъжа. Концептуален ресторант, горещо препоръчвам да отидете не само заради добрата кухня, но и заради цялостното изживяване. Там ще имате възможността да се храните на тъмно и да видите какво е да вкусваш, да пипаш храната и най-вече да проведеш един разговор с своята компания на тъмно. Лиза Петрова е преподавател в училището и права по математика. И с тях ще поговорим за това какво е усещането да си свят, как навигират средата около себе си и въобще как живеят. Колеги, предлагам да започнем леко да затъмняваме помещението.
Анчо и за мен съм места в мене. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер, Петко. Как се чувствате? По-малко притеснени от тебе със сигурност. Така, в началото ми се ще да започнем разговора като уточнени някои думи по повод обращенията. Притеснява ли ви думата слепи? Не. Не, а ще ми позволиш ли да задам един въпрос към доктор Илиева? Заповядай. Да. Чува се, доктор Илиева, окото има ли гърло? Защото хората се изпиват с очи и стана да го питам как го правят. Благодаря, Панчо, за веселата нотка, аз също се нуждаях от това. Искам се да започнем с няколко по-лични въпроса. Чува се, дали може да ни разкажете кога изгубихте зрението си и как? От каква възраст бяхте? Предпочитам госпожа по пациент да Ели, за да започне. Да, разбира се, няма никакъв проблем. Значи аз загубих зрението си тотално на 11. Ели, запрещавай само микрофона, ако може да го приближиш малко към теб. Тотално загубих зрението си на 11 години. Но тези неща почнаха от по-рано. Преживях една травма в ранна детска възраст, когато бях много родите, обичат да се побива от златците и раздават справедливост. И ударих с хилка, гърбена хилка, правена за тенис на маса. След което трябваше да ми извадят окото, но аз избягах от операционната и казах, че не може да бъда като пират. За едно пират. И избягах. След което, след 3 години, се събори и нищо не виждаш. Тежко го преживях, да, началото беше ужасно трудно, но в момента, който успях да извършвам дейности, които не съм си представила като сляп човек, че може някой да ги извършва, да шия и детски въдрени неща, които много са ме коляли, че не мога, няма да мога да ги върша. Като видях, че мога да ги върша, всичко се коих. И имаше и една такава положителна нотка от баща ми, който на всеки свой колега, той ми вик, казваше, запознай се, ама ти видя ли дъщеря ми, сляпа е. Много трудно да възприем думата сляп. Но за една година успях да го преодолея. И смятам, че това за всеки един човек, който е загубил зрението, си трябва да го преодолее, за да може да върви напред. За да може да се справи с дребните ежедневни нещица, а отделно и с личностите си проблеми. Панчо? Абе аз така скромно се сбих с едно момиче и нещата се развиха в лоша посока за мен в последствие, но бяхме около 8 и на 10 вече осъзнах, че не виждам, след като почнах да блъскам хората по коридора, мислейки си, че ги виждам. Сега се замислих кога съм го приел вече. И си давах отговор, че горе-долу, като се напих за първи път и се прибрах сам, значи съм бил приел. Успокоих се. Така, при мен стана... Всъщност музиката беше това, което ме крепеше по някакъв начин. Доста сериозно. Слушането на много радио и на много музика. Предимно електронна музика. И тя ми връщаше тая свобода, усещането за свобода от преди да загубя зрение. Един от най-често възникващите въпроси е как човек се предвижва. Когато човек загуби зрението си, искам се да помоля колегите от апаратната, ако е възможно да пресъздадем какво е усещането за градска среда, тогава когато не виждаме.
в тия случаи ти гарантирам, че аз не само на ум, но много ще спомня. Благодаря ви, колеги. Сега не случайно исках да пуснем този звук в тъмното, тъй като е достатъчно трудно човек да навигира градската среда, особено в София. Абе, да, тук има маса, бе. Има маса, бе. Има там. Всички познаваме така синдрома на софийския тротуар. И един от първите въпроси, които много естествено възникват в главите на хората, е всъщност как успявате да се придвижвате. Вие в сравнително късна възраст имали сте време да придобиете някакво естествено чувство за ориентация. Добре, аз ще се промени това за вас. Ще те отговоря само в мой стил. Аз съм сигурен, че ние го познаваме по-добре този синдром. Но нека дамата отговори по-любезно от мен. Значи, в целият хаос, който съм чукали до малко, има и много ред. Значи то се чува всичко посока. Трябва да я виждаш посоката с звук. И всъщност можеш да се ориентираш. Да, трудно е. Да, има всякакви препятствия. Но въпреки всичките препятствия, ние трябва да можем да се оправим. И ние се оправим. Да, имаме улющени колена, щупени носове, но това не само ние, всеки един от нас в тая натоварена градска среда ги има тези неща. Не, бял спънал, след паднал. Нали? Всеки един човек, но всеки се случва тези неща. Тук ще си позволя да цитирам сестра ми, която също не вижда. Тя казва, на два въпроса не знам отговорите. Как е възникнал света и колко синки имам по себе си, така че не ме питайте. А сега вие казахте, че сте сгубили зрението си, в детска възраст. Любопитно ми е какво се случва с спомените ви? Имате ли визуални спомени за нещата? О, да. Много ярко. И трябва да ви кажа, че всеки от нас си ги брани и си ги пази и така гледа да не избледнеят. И даже ги обогатява. А това става с много четене, много общуване и общуване с природата, общуване с архитектурата. Да, ще попитате по какъв начин се случва това. Ами, как да ви кажа, много пипане, много разкази. Значи аз тук е една моя приятелка, която където и да сме ходили, доста неща ми е разказала за архитектурната среда. Нищо, че съм чела преди това. Друго е там, на място, на живо, в Брюксел, да ми разкаже точно в момента какво питам и около какво се намира. Аз с риск изглеждам женкар, много често ми се е случвало различни приятелки. С една единствена цел просто да ги каня да заминеме някъде, за да ми разказват. Така много добре опознах един по този начин, например. Да, но прекрасно е. Това е най-добрият начин. Някой да ти разказва, да не спира да ти разказва. А каква форма придобиват новопридобитите ви спомени и информация? Може ли да говорим изобщо за образ? Да, обогатяват се старите. Обогатяват се и цветово, и с форми. Тук трябва да, аз поне не съм намерил такъв начин, едно от най-трудните неща е на човек, който никога не е виждал, ако въобще е възможно да му обясниш какво е червено. Мисля, че няма такъв вариант. Единствено, което остава в съзнанието, че домата е червен. И това да се набива в главата, докато остане в главата, че домата е червен, че кръвта е червена и черешки са червени. Не знам, що ми изниква случая с една майка преди години, която не можела да приема, че детето й не вижда. И така, сега ще ти докажа как става това. Обръща си, Лъчко, какъв цвят ти е мамо синята тениска? Така че кошмара на всяко едно незрящо дете много често са родителите му. Преди всичко са родителите. Преди всичко, защото родителите създават една обгрижваща среда, с която те не помагат на децата си, а им пречат. Те решават, че детето им не може да дъвче и в училище се появява.
получават деца на 6 години, които не могат да дъвчат, а всичко им е пасирано. Но много по-фрапантни неща има. Има деца, които са били в креватчето си до 7 години. Аз тук се сещам за един случай, прощавайте, че прекъснах. Тук ще стане сериозно. Вие хубаво се забавляваме и се смеяме, но до къде стига тази родителска обгриженост? Дотам, че млад мъж на към 35 години бе свикнал майка ме да го обгрижва по цял ден и в един момент майка му получи рак и почина. Точно два дена по-късно той се хвърли от 6-ти етаж, защото не знаеше какво да прави с живота си. Така че това може да е адски сериозно. Това е много сериозно. За да превключа рязко емоционалния тон, за хората, които сте в публиката, опитайте се максимално безопасно да отворите кутиите и да опитате нещата, които са вътре. Това е само кутия, все пак не е шахта, така че дърпайте смело. Искам да направя едно важно уточнение. Вътре няма месо, ябки и риба. Панчо Елиза, нека да дадем една минута. Но май няма и пари вътре, защото не сте много шумни. Вие, едно от нещата, които така много често възникват като въпрос, не знам предполагам, чрез къде да продължим дискусията, само да изчакаме, може би, секунда. Малко е шумно. Аз ще се върна към любимата си професия диджейството. Имам само една единствена молба и тя е, когато кажа ЕО, всички да го повторите след мене, става ли? ЕО! ЕО! Супер! Тишина, моля! Така, малко преди да светнем осветлението, ми се ще да адресирам един, пак от един от най-често срещаните въпроси. Когато ние мислим за слепи хора, поне в популярната култура, си представяме два основни образа. Единият е на така безпомощния човек, който се нуждае от помощ. Другият е така преувеличения образ на супергерой на Marvel Daredevil с суперсензорните изострени сетива. И пределно ясно е, че използвате останалите си сетива, за да компенсирате липсата на зрение. До каква степен те се изострят? Ако изобщо можете да го сравните с периода, в който сте виждали и ден днешен. И започват да функционират на пълен капацитет или на по-разширен капацитет. Не, че толкова... Тоест, всеки един е способен да ги развие тези сетива, има и гиги, просто не му се налага. Поне това е моята гледна точка. Да, така е. Значи, развиват се всички сетива, факт е, но... Какво да кажа? То е нормално. То не е, не е нещо свръх... Инстинкт за самосъхранение, най-вероятно. Оцелявам, гони лъва, бягаш. И нуждата те е не трябва да ги развиеш. Искам да ви кажа, че това... Да, има един такъв рапира случай, когато ме дал дъщерите ми малки, щика около мен. С перлички почти. Не се чува естествено. И съпруга ми сложила ми яйца и тя ги грабва. И аз се обръщам, както ми е, че ги взимам от ръцете. И тя, как я видя? И така, чух я. Чух я, обаче вие не може да чуете. Защото аз съм се тренирала, защото трябва да опазя, защото би могла да се нарани. Колеги, предлагам да започнем лека по лека да осветяваме помещението. Моля ви да не е рязко. Сега почва скучната част. Хората искат да останат на тъмно. Да, моля да ми извините, аз самия имам нужда от известна адаптация. Е, това е. Слепотата учи на бърза адаптация също. Тъй като говорихме за сетива,
Какво се случва, когато влезете в непознато помещение? Как се ориентирате? Опитваме с лук, където можем да докоснем и го познаваме. А можете ли чрез звук да преценявате пропорции? Да, разбира се. И да. Това го правим. Кой си подсвирне, кой си издава разни звуци? Това форма на еколокация. Да. Чиста еколокация. Не е форма. И до каква степен на точност може да определите въпросната тренировка? Обикновено съм доста точен, изумяващо точен. Почва да ме мислят за някакъв свръх човек, аз далеч не съм. Имате ли, така развита, някаква свръхсенситивност към определени неща? Към хора, животни, към крустации. Защото съм един от тях и добре ги разпознавам. Затова е много интересно, че го спомена, тъй като ние зрящите хора по някой път имаме тенденцията първо да преценяваме някой по външния на вид. И така сме склонни да прибързваме с преценката си. Има ли при вас подобни прояви на повърхностна преценка на хората? Не. Не. Аз смятам, че няма. Но смятам, че много виждащи хора, айде, така да го кажа, смятат, че като е сляп човека срещу тях, той не е изглобат. Че нещо му хлопа да скрати. А то съвсем не е. И почват да говорят на човека с който си, на някой отстрани, нещо, което на тебе иска. Тук аз малата да правим сделка заедно, да видите дали ми толкова да скапа тогава. Но за външния вид, дето каза, какво да ти кажа, човек с лош външен вид задължително и не мирише добре. Сега няма как да избегна някои изключително дилетантски, вероятно глупави въпроси, на които вие сте привикнали. Така по филмата сме виждали как слепият човек опитва лицето на... Да, това е много гнусно. Какво ми изглежда добре, но какво ми изглежда? Значи искам да ви кажа, че пипайки го, значи човек, който въобще не е виждал, тогава избива на такива желания. Щения да пипа лице. Но той няма да придобие представа ни за форма, ни за цялостния вид на лице. За цялостния вид може да придобиеш представа, е така просто, когато си говори с един човек. Той издава звуци, лицето издава звуци. Ти придобиваш представа. Може да имаш необходимост за някои детайли да не са ти ясни, но придобиваш представа. А да питаш не, това... Нито да пипам, нито да ме пипа. Особено на светло, особено на публично място. В този смисъл, как разпознавате хората? По гласа, по миризмата, по стъпките. Ако стои неподвижно, не бихте ме разпознали. Не, вярно. Ти баш се миришеш. Тя има много хубав парфюм, това трябва да го знае. Аз съм и бил ученик 8 години за това. Понеже някои зрящите хора сме, някои от нас поне мислят за себе си като за така наречените физиономисти, че имаме така много фотографска база. Физиономисти не сме забравили. Има ли подобен еквивалент на това вие да акумулирате някаква способност много чувствително да разпознавате различни видове да походки, миризми, особено? Естествено. Но снимки не разпознаваме. Да, слава Богу, че Microsoft и другите компании напреднаха. Да, и Facebook напреднаха да разпознават снимки. Знаеш ли, и както споменахме, аромата също е вариант. Характера на човека, т.е. в някакъв момент има 16 типа човека в света, като цяло. 16 типажа, горе-долу.
ти си ги подредиш в главата. И за съжаление много чета. Ти колко път това да питаш? Не, на първо горе-долу са 16. Простаците се делиме на 8 път това е вида. Сподви добре. Така че не е толкова... Аз съм сигурен, че хората, заставяйки си вкъщи и загасяйки си лампите, ще се познаят кой друг е в стаята, без да има нужда да се виждат. Убеден съм така. Каква е вашата концепция за красина? Не дей да бъркаш светлотата с пиянството просто. Красивото си е красиво. Това е много труден въпрос, наистина. Защото красотата е изключително субективна и дори за хората, които виждат нещо красиво за мен, няма да е красиво за тебе, така че е трудно да го обясня. Но една прекрасна душевност, един така балансиран човек с достоинства, ако той не е зъл, ако той няма злоба, не е завистлив, той ще излъчва и красота. Да. Да, може да не е толкова кръстник, не е модел, но той ще излъчва красота. Питър, моделите ни кръщи, бей. Тези форми. Не съм извън моделските форми. И се срамира кой да ме излъжи, че съм красив. Сега Панчо, ти се заслужи този въпрос, тъй като че стана на електронната музика и ми е любопитно как действат халюциногенни вещества и алкохол. Майко! Как действат, нали? Значи, по принцип, в мозъка ми, в представата ми, живота се върти от ляво надясно, лентата на живота. Един път така, предобрик, че почва се върти наобратно и даваше черно-бялото, не знам какво ти кажа. Действат си, те въздействат на представата, на възприятията. Така че изведнъж ми се върнаха цветовете, почнаха пак да танцуват сино розови сенки пред очите, както преди. Ама не, на мене аз отключвам параноя от тия работи, така че не са за мен. Колкото и да е красиво. Добре, предварите, ние ще продължим разговора в последната част, където ще седнем заедно всички, да си поговорим и да зададем въпроси от публиката. Благодаря ви за сега. Дайте сега. Дами и господа, с това приключва този така, втори сегмент. Сега ще направим една 15-минутна почивка. Бъдете активни, там в близко входа имаме един малък щанд на Делемис, където може да опитате няколко неща, да разберете повече неща за ресторанта. И също така имаме един друг щанд, на който може да видите различни материали, технологии, методологии за обучение на слепи хора. Почивката е 15-минутна, разходете се, поръчайте се питие и ще се видим отново след 15 минути. Дами и господа, надявам се, че опитахте да вкусвате храна от Еневис. Още веднъж използвам възможността да ви призова да си направите резервация и да посетите това наистина уникално място. Както казах, освен че храната е вкусна и изживяването се струва всяка стотинка. Тук искам и да ви благодаря, тъй като те в голяма част посредствате цялото това събитие да стане възможно. Те разполагате с ноу-хауто. И между другото там става доста по-тъмно, отколкото ние успяхме изобщо да се опитаме днес да направим тук. Така че отново Еневис, аплодисменти за тях, моля ви. Продължаваме разговора тук с мен е Ивелина Ватева. Ивелина, здравей. Здравей, да. Ти си преподавател в училище по Луи Брайл. Да, от 25 години. От 25 години какво преподаваш там? Възпечането всичко, без физическо време и 12-8 английски език. Начален курс първокласници? От 3-4 клас, да. Разкажи ни малко повече за училището. Ами, в България имам две такива училища, в София и в Варна. Мога да кажа, че доста богата история имат, доста деца са минали през нашите училища.
И мога да кажа също така, че много от тях успяха да се реализират успешно. Завършиха висше образование, намериха си работа. С една дума работиха зрело. Колко човека преподавате там? Ами, около 70 човека учители и още 20 човека тежък персонал. Като веднага уточнявам, че нашето училище разполага с общежитие, тази страшна за видените дума, което общежитие помогва на много деца да станат самостоятелни, да се научат сами да си обуват обувките, сами да си връзват обувките, да си мират якито, и какво ли още не е дребнишни неща от ежедневието, които са им помогли да се почувстват самостоятелни, които са им дали възможност, тези неща са им дали възможност да продължат с големите неща. Колко ученици имате общо? Някъде около 180 ученика, като имаме, веднага уточнявам, че напоследък много от децата, които са слабо виждащи или напълно слепи, започна един процес на интеграция в общо образователно училище, който е много спорен за мен. Аз като обикновен учител мога да си позволя да кажа стария гол. Много от тези деца започват и завършват своето образование в общо образователно училище. За съжаление, много малко от колегите ми в другите училища знаят как да работят с тях и знаят какво да правят с тях. Но такава е световна тенденция. Не че няма държави, в които това не се случи. Има. Все още в България имаме избор. Имат избор родителите да ги дадат при нас децата или да ги интегрират. По-разумните избират децата при нас. А каква е спецификата на обучение? Защо при вас? Има общо образователни предмети, виждам, кара се по стандартна програма, като за всички останали училища, като имате и някои по-специализирани от типа на ориентация, битови умения и прочее. Така, ориентирани мобилно са полезни умения, веднага уточнявам, това за специални предмети и зрително припомагане. За тях ще кажа с две думи, за да не отекчаваме аудиторията. По-специалното при нас е, че ние разполагаме с доста добра материална база, да не кажа най-добрата, с специалисти, които наистина знаем какво да правим с тези деца и работим с малки групи деца. В един от едно обикновено училище децата са между 26-27 може да бъдат. Ние работим най-много с 8 в клас. И това не е случайно. А тези, които имаха възможност да минат през така масата с материали, които сме донесли от училище, може би ме направи впечатление, че те са много интересни, специализирани, тясно специализирани и веднага уточнявам, че всяко едно дете, но всяко едно дете трябва да бъде обяснено по-отделно. Много трудно се работи в начален етап образователен в група. Трябва на всяко дете да му хванеш ръчичка, да му покажеш какво точно се очаква от него да намери, след това да го оставиш само да го намери и това изисква спокойствие, това изисква тишина, това изисква как да кажа, никой не предполага стресиране. Не предполага дай, на всяка цена, веднага и сега. Така че много предимства има, не само тези са разбира се предимствата, най-вече вече на самостоятелност. Това е нещо, което те никога да бъде няма как да получат. За съжаление, много неща се промениха в страната. За съжаление, тези неща касаят в огромен степен децата. И това е един огромен проблем, защото децата ни станаха свръхобрижени, децата ни станаха инвалидизирани без да имат някакъв проблем здравословен. А какво става за на те, което е сляпо или което е с намалено зрение? Като казвам намалено зрение или слабо виждащо дете или човек, не си представите веднага човек с очила. И аз нося очила и много от вас са виждат очила. Представете си дете, което вижда само с на око и на това око ви се 20 диоптъра. А другото нищо не вижда. Ето това е слабо виждащо дете, например. Разбира се, има много други заболявания, които поставят децата в категория слабо виждащи, тя се работи още по-трудно, колкото с напълно слепите деца. Но това са вече подробности от професията, които, пак ще кажа, искам и да отекчавам, защото са много строго специфични, защото може би най-добре се вижда, когато човек дойде в училище и когато види децата в първи клас и после в четвърти. Това е, да ви кажа, страшен скок, който се получава. И толкова години съм учителка, всеки път, когато съм поемала първи клас, се прибира вкъщи и си казвам, господи, и тези деца, четвърти клас ще трябва да решават задачи до 1 000 000 и да делят. Това просто някак да се случи. А то се случва.
някакъв момент все пак се случва. Успяваме все пак един да учим. Така че, знаете, ние сме така малко изплашени, когато, поне аз със себе си говоря, когато поемем дете в първи клас или деца в първи клас. Един, примерно 7-8 деца, които не виждат, си представете в един клас, вие трябва да ги учите на всичко. Наистина на всичко. Разкажи ми малко как по-подробно за някои по-специфични методики на обучение по математика, включително езикова култура, ако щеш. Ами всичко е различно. Всичко е специфично. Да започнем от там, че може би някои от вас са се белязали, с които си видяхме на штанга, че аз съм се много грини. Не, че не обичам сребро, винаги съм го обичала, но започна да се страшно много грини, когато един ден моя ученичка напълно сляпа ми каза, госпожо, напишете нещо, пахне да скапа. И аз се попитах, ама защо? Защото много ми е приятно да слушам как дрънкат вашите гривни. И да ви кажа, много деца все още не разпознават по коридора само като мина, без да усетят парфюма или без да чуят нищо, освен гривите. В момента, в който чуят, това е тук, когато е такъв странен начин. Всъщност не е странен, именно успява, за да ги дрънкат такова количество. Но мисълта ми е, че всичко е различно, защото няма едно с едно еднакви деца. В общо разоклад училище по-е възможно да се намерят деца, които са, които могат да бъдат сложени в една група и да кажем, колегата работи с тази група деца, ходи с онази, а при нас всяко от те са моя група. И аз трябва да намеря пътя към всяко едно от тях. Едно от те обича дай по-дълго, по-бързо да го подкрениш. Друго дете, ако му кажеш, макар и с малко по-остър по нещо, мога да изведеня. Така че, ако имам 8 деца, повярвайте, това са 8 групи, и тези 8 групи са така до към трети клас. В началото на четвърти клас вече мога да кажа, че работи с един цял клас. Но това е, ако взето няма допълнително навреждане по интелектуално с хвалинте и ако, не на последно, може би на второ място, ако срещна родителството подкрепа. Защото, за съжаление, цялостната негативна оценка и отношението към учителите напоследък започна да рефлектира с огромни сили върху нас. Защото родителите много трудно приемат факта, там че не случайно каза за родителите, те много трудно приемат факта, че детето им има проблем. Колкото по-рано те разберат и приемат факта най-вече, че детето им има проблем и чуят нашите съвети, толкова по-добре за детето. За огромно мое съжаление, расте броя на родителите, които отказват да приемат, че детето има проблем. И разбира се, веднага и най-лесното нещо, което да се случи, е да обвинят учителя, че той не си свършил работата, така че от доста години насам вече, поне 4-5, ние работим въпреки родителствата на нас. Не благодарение на нея. Много малко са ми родители, които аз имам едно такова дете за класа. Майката го доведе и каза, виж сега, аз съм просто жена, не разбирам. Защото тя трябваше да каже дали е съгласна, че трябва да се обучава на Брайл, или да се обучава на плосък печат. Плосък печат, това е начин, по който всички ние ще ми пишем. Смолив, върху да кратко. Трябваше да я попитам, съгласна ми. И тя ми каза, виж сега, госпожа, аз съм просто жена, работя в завод. Не знам, ти си тази, която ще реши. Аз съм си довела критерията и съм ти гласувала доверие. И няколко години по-късно, като жена дете, разплака се, прегледа и ме разплака да ми благодари, че съм избрала този начин. Отговорността и съмненията бяха за мен. Дали не съм грешила, дали не съм подкрала, дали не съм се объркала по някакъв начин, Боже мой, но не, показва се, че не съм. Така че много е различно, много е специфично и казвам пак, всичко е различно. Много време ще ми отнеме да разкажа дисциплина по дисциплина какво е различното. Най-вече основното, което може да трябва да знаят всички, е, че децата, особено тези, които са сега родени, много често използват думи, чието значение не знаят. По една проста причина. Те няма как да са родители, защото това са малко и много абстрактни понятия. Например, небе, например, река, например, язовир. Слава Богу, язовир успях да обясна как. Какво е язовир? Успях да го обясна. Но стремежа е да се покаже и да се обясни всичко това, което не може да бъде обхванато с тези пръсти. Това става с помощта на макети, това става с помощта на подръчни материали и когато трябваше да обясня какво е язовир, например, аз разполагах с една кутия от жилетни бомбони и пластелин. Нищо друго. Има студенти в класната стая и студентката наистина му нещата затрудни и почна да ме гледа, да ми да се очи, да ми прави така.
И аз се седих, че ако преди да спаска един половината кутия и сипа вода в другата половина, ще е язовир всъщност. И така децата ми разбраха какво е язовир. Да, отиде просто. Значи няма някаква конкретна методология или разписани правила по това как да се обучават децата на определени концепции, предмети и цитове? Разписани правила има. Но тези правила не са толкова драматично различни от правилата, които са за децата, които се обучават на плосък печат. Тоест, правила разписани по математика има и ги създадохме ние в училище с няколко колеги. Една от които колежки е госпожата Пасен, която беше преди мен тук на сцената. Да, ние разписахме правила, но пак казвам, не е толкова различно принципно обучението на едно сляпо дете и обучението на едно дете, което пишна. Подходът е различен, но методологично има разлики, но те не са, както се казва, не са толкова, не са различни сериали, това искам да кажа. Просто са малко по-специфични. Човек трябва да прави малко повече изобретателност, много търпение и да не бърза и тогава нещата се получават. В сайта на училището прочетах, че имате и така занимания по джудо, театрално изкуство, шах. Да, това са много необходими занимания, особено по джудо и по театрално изкуство, веднага казвам защо. Защото всяко родените деца и изобщо хората, които ходят с много рано възрастрение, малко или много те нямат тази пластика на лицето, която всички ние имаме, като жестове, като мимика, са доста по-обрани. Това вече е фатално. Със сигурност не е фатално, но със сигурност с малко по-късен етап ще влияе на социалното приемане на човека с нарушено зрение. Така че театралното изкуство на първо място им помага да бъдат по-пластични, по-мобилни. Защото слепите хора, особено пак казвам тези, които в ранна възраст са загубили своето зрение, защото до 5 годишна възраст, ако детето е загубило зрение, приемаме, че е всяко родено, тъй като са много неправени пред старите, много гледи и след време ги губи. Не случайно ли се казва, че си правят представите, да? Тези, които обаче са принатрупали в такава степен и на такава, до такава възраст, че все пак има какво да бранят. Тези, които не са успели, съответно това се отразява на цялостното им. Ето вижте, че аз непрекъснато правя жестове с ръката и даже се опитвам да бъда по-обрана, но ние, които виждаме, макар че аз много мразя това ние, които виждаме и вие, които не виждате, но така или иначе хората, които виждат, много повече използва жест и мимика, а театърът помага на нашите деца да се научат как да използват жест и мимика. Макар че ние също ги учим на това в училище, да кажем да се обръщат по посока на човека, който им говори. Защото много пъти децата в начало е така образователен, първи, четвърти клас, то говори, но говори гледайки напред, а аз съм тук, например. И тогава аз трябва да му кажа, обърни се към мен. Но за него обърни се към мен не означава нищо. И тогава аз трябва да му хвана главата и да се върта към мен и да кажа, това означава обърни се към мен главата. Тоест някои от нещата, които ние ги приемаме, априори, защото просто ги видели и сме ги подобрили, наподобрили, аз трябва да хвана детето и да му покажа жеста, мимиката и начинът, по който това се случва. То няма как да го види, за да го иритира. Това е една от особеностите, да кажем, много, много, много различни, което е страшно важно за по-нататъчното развитие на детето, защото все пак идеята е хората, които са слепи, да контактуват пълноценно с хората, които не са. Само вижте хората контактуват с тези, които са вежлителен проблем и безсъществен такъв, а това става като се изчитат много такива дребни на пред поглед подробности, много важни. При все, че ти описан немалък проект предизвикателства, все пак, кое е най-голямото предизвикателство в обучението на децата? Ако имаше магическа пръчка, коя пръчка би елиминирала? Като изключим родителите, живи хора са. Точно това ще да кажа. Наистина да ти кажа, това е нещо, което най-много лично на мен ми пречи, защото аз никога не съм имала проблем с децата, които са ми подарени. Признавам се, че за 25 години не се справих само с едно дете, което обаче имаше психопатологични отклонения и то беше с доста специфични проблеми, чисто за друг тип въздействие трябваше да се коментираш там. Така че на практика нямам проблем. Имам проблем в момента, в който родителят да се почне да използва или да накърнява моя авторитет. И тогава вече детето се разгрява. Тогава то не знае кой е правия, кой е шефа,
така да се каже, и в йерархията моето място се измества. Когато родители измести моето място в йерархията, което ми се полага, за да мога да попълня на неговото дете, тогава се получават едни нервни, разглезни деца, които не могат нищо, които за всяко нещо, дори за най-малко трудно се стават в депресивни състояния, и това по-нататък определя целия им път житейски. Те никога няма да се научат нищо смислено, което да им помогне да си опържат ни яйца. В тази връзка ти попита със специалните предмети. Те са на пръв път много странно звучат на хората, които не са запознати. Полезно умение. Виж как е, какво е полезно умение? Сега звучи много смешно. Но всъщност тези полезни умения, защото, това казвам, всички деца идват от семейства, които са адекватни, които са интелигентни, които знаят какво да правят с което ти дадат дете, които са чули себе на специалиста. Тогава се намесваме в ние. Ако за вас и за мен не е проблем да влязат в кухнята и да си направят кафе, някой сутрин затворете очи и влезте в кухнята да си направите кафе. Да видите колко неща трябва да знаете. Трябва точно да знаете къде се намира кафето. Трябва да сте много наясно това кафе, дали може да ви изгори или не, колко и странно да ви звучи. Трябва да знаете, че примерно дръжката на тигана се оставя винаги към старата, а не от към вас. Елементарни древни неща. Има деца, които ги учим как се шие копче, но това става в училище. Има деца, които ги учим как да се пие чиниите, как да се сервират на масата. Това става точно тези часовете полезни умения. Да, някои са научени, но не всички. Защото ни голяма част от зрящите може да се изпълнява. Говори тук и етикетция на хранене, между другото. Защото това ми се е случило. Има много случаи за от моя трудов път, но какви ли не са. Много и какви ли не, но може би най-важното нещо, на което ние трябва да ги научим, освен и да грамотим, това е да ги научим на ходят сами. Защото това предполага, как да кажа, това може да предопредели един човешки живот. Дали ти можеш да стигнеш само точка до точка Б? Може би това е едно от най-важните неща, които трябва да се случат в нашите деца, като са още в училище, да преодолее страха от това, че няма зрителен контрол върху среда. Не, че винаги, не, че е възможно да преодолее 100% на този страх. Няма как този страх да се преодолее на 100%, но все пак да е с някакви приемливи проценти, така че да не пречи от това дете, да си каже, добре, ще падам, аз ще вървя и аз ще стигна. Даже давам за пример всичките колеги, които идват сами на работа, слепи колеги. Редовни вакцинки, както казали, за разбит нос, ударени жълни проблеми, но идват сами. И това е огромен плюс за тях. Защото когато един човек сега стигна от точка А от точка Б сам, тогава по съвсем друг начин вие ще го приемете и аз ще го приема. Тогава за мен те са равностойни партньори, а не са хора, които чакат да го помогнат, защото той практически не вижда. Това е огромният проблем. И може би това е най-важното нещо от нашата среща тази вечер. Изключително съм впечатлена от това, че аз усещам тук съпричастие и интерес, което е много важно. Много е важно да се отнасяме с устойство към хората, които не виждат, и да ни натрапваме нашата помощ, но в същото време да не ги игнорираме все едно на снеги, защото просто не знаем какво да правим с тях. Толкова е лесно. Имате ли нужда от помощ? Нищо повече. Макар че много всеки колеги са ми казвали, аз трябва да поискам помощ, не те да ни я предложат. Само че аз бих казала така, аз бих попитала, имаш ли нужда от помощ? Имаш ли нужда от помощ, господин, ако не го познавам? Госпожо, има ли нужда от помощ? Ако каже не, окей, не, няма проблем. Така или иначе, атмосферното партньорство с всеки колеги, защото много всеки колеги на Фуджиджи, с които работим от години заедно, то се гради на това, че те се държат и са пълноценни хора. Това е много важно. Благодаря ти много, Евелина. Ти си, може би, с много други хора, които се занимават с много тежки професии, може би най-близко до концепцията за супергерой в реалния живот, за който мога да се сетя. Благодаря ти за това, което вършиш. Ще помоля да останеш тук, колеги, да ви помоля да изнесем останалите столове и да поканя Елиса и Панчо да се присъединят към нас и Калина, разбира се. Да ви припомня отново слайдо, хаштаг Dark. Сега тук има един интересен въпрос между ранните на место от директна публиката. Как се преподава математика и конкретно геометрия на учениците? Предполагам, че тук Елиза може да допълни нещо. Това е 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 нещо.
преживявани. Ако не съм във връх и със сигурство, ще кажа. Преподава с релепни изображения, с много-много случаи на умера. Просто това е. Релепните изображения всички вие ги видяхте на входа на клуба, а сега може ви за вече седна по мен. Ще ви кажа с... Ето, мои котички от Любесъл. Да, Лиза, не знам дали чува въпроса от публиката, как се преподава геометрия конкретно на учениците? Много детайлно, с много конкретни материали, къде е измерни, къде е с релефни изображения, чисто индивидуално, с вашето на ръката на всяко дете, дали ще нарисува един елемент, за да го усети, дали ще го пипне и дали ще възприеме цялата картина, но това всичко става много индивидуално, със всяко дете по-отделно. В един час, дали всичките деца трябва да възприемат? Всичките деца трябва да възприемат това ново знание, което се предава индивидуално на всяко дете. Но Панчо е бил един от тези, който може сам така. Панчо, как беше геометрията в училище? Аз си спомням как обикаля с класа през стая. Вика, вижте сега, тази страна с секцията, представете си правата зад секцията, която е успоредна на правата, която образува черната дъска и прочее, и прочее. Винаги търсеше подход, който максимално просто да я разберем. И да го питам. И всъщност това в последствие опростяване и смиване на информацията до абсолютно разбираема, на мен е страшно много ми помогна в годините, когато аз започнах да отначава това разбираме. Това е един метод, който съм изключително благодарен, че наблюдава и Кия успях да го науча. Да, с изключение не го знах, сега го чувам. Благодаря за което, но веднъж бях му казала, трябва да изведеш учебник от кора до кора. И какво се случва на другия ден? Панчо вика, аз изяда две страници. Две страници изяда! Правилно ли? Но нищо не знам. От тогава е изключително такива нерви дотихме, така гриза някаква твърда хартия. Смила, интересно. Целулоза да има. Така, има поредица въпроси, които се отнасят до една и съща тема. Предполагам, че много често ви задавате този въпрос, така че съжалявам, ако той вече ви звучи тривиален и банален, но въпросът е зададен с директни комплимент към Панчо, неговия вкусно обичане. Изглеждаш добре, Панчо. Всъщност всички изглеждат добре. Добре, не ти петко. Давай, давай. Предполагам, разбираш се като отивам. Как се справяте с обичането? Как се подбирате дрехите? Чел съм, че толкова предварително се подготвя, че някои хора така по-дисциплинирани и така сериозно се слагат по правило безнаци на дрехите и прочие неща. Да, това го прочета. 2019 година има още такива хора. Аз не познавам такива хора около себе, съм честно. Ами, виж, най-важното е да си построиш добре гардероба. Т.е. добре да го напълниш с дрехи, които знаеш, че каквото и да вземеш от гардероба, горе-долу е подходящо си, всички останали. Ще трябва да се подхожда прагматично към нещата. И втория вариант е, питаш някой, на който наистина имаш доверие. Аз мога да кажа, че ние много често си лекуваме дъгата с Ивелин. Тоест, пазарувай. Ей, госпожи! Нима ти не си лекуваш тъгата? Добре сте учителски заплати. Има и за учителски, има и за други. Ние се съобразявам. Калина, имам към теб един по-специализиран въпрос в медицински. Какви са съвременните методи за превенция и контрол на вътреочното налягане, операция за създаване на канал за оттичане, капки? Първо място винаги се насочваме към капките, за да видим какъв ще бъде ефектът от това лечение. Ако те не подействат и ако максималната комбинация не действа,
се предлагат и оперативни интервенции и създаване на този така наречен канал, за да може да се оттича на кръвната течност. Много зависи на каква възраст е възникнало състоянието, какво е, каква тежест е, за да може да се предвиди и лечението, което е необходимо в това състояние. Но в общи линии превенцията се състои най-вече в редовно измерване и редовни прегледи. Редовно измерване на вътрешното налягане, особено при хора, които имат такава фамилна анамнеза за такова състояние. А след като сме на темата за медицински интервенции, къде се намира в момента твоята наука конкретно и къде виждаш в бъдеще развитие на биотехнологии, на други нови иновативни начини за лечение, спорови клетки включително? Много зависи от заболяването, за което говорим. По отношение на глаукомата конкретно, нещата, за съжаление, са общини в велика застой и всяка нова инвенция, включително миналата седмица попадна днес в един маслазер, който да пробваме, но той не е същия принцип на действие, като цяло процедурата е една и съща. По отношение на маковите дегенерации, дегенеративните заболявания, тези нови технологии с новите очила, които виждат, така да се каже, които се имплантират чип или очила, които успяват да буквално да направят снимка и да я опишат на човека, който ги носи. Има такива високотехнологични изследвания. По отношение на спомените клетки все още се правят проучвания, има първи резултати, но те не са бъдителни, като са в много начална фаза. Правят се различни интервенции, които могат да бъдат полезни за различните типове заболявания, например едно от заболяванията на единия вид на маковата дегенерация, но на маковата дупка, е възможно да бъде третирана с относително добър успех с автотрансплантация на ретина, което се прави в България вече. Това с пловите клетки, всъщност доста доктори направиха много пари, особено разни руски такива доктори. Много хора с нарушено зрение се довериха, продадоха си къщите на село и прочие, отидаха и пробваха и разбраха, че не става. Така че, да, една от болната. Аз мога ли да вметна нещо, че за мен на този етап, нали, това е в моите очи, естествено, че Калина сигурно ще ме повергае, на момента е, и ще цитирам професор Медик, преди 30 години, като сляп поп, тъмна черква, да ще си написа му Евангелие. Още много, според мен, много път ще измине, за да... Не знам, това ще взимам думата без да си я поискам, но това е напоследък се превърна в огромен проблем при работата на служителите, защото трябва да кажа, че ако е по-прин децата, около 120% така ни се налага, служителите трябва да се работи сигурно на 200%. Напоследък много хора започнаха да се доверява свято на изключително немедицински методи и средства, билки против слепота, билки против аутизъм, билки и хомеопатия против каквото се взедете. Сега, аз няма да навлизам в следствието на доктор Калина, която ми е много симпатична, но нека тя да каже, в крайна сметка, човек трябва да проявява отговорност към децата, които е създал. И най-лошото, което може да случи на моето е в това положение, което е загубено зрение, е майката, защото като започват да влачат по екстрасенси, съжалявам, че с този думата влачат, но това е точно да дума, като влачат по екстрасенси, да го тъпчат се по безумни чайна и билки, чието пръст е тотално неизвестен, тотално ексцентиран, и да вярват, че това покажеш едно 60 реалните монтана в ЕСЦ, то става лечебно за Бога. Има едно такова дете, което сега е в 8 клас и което наистина му сипаха психиката. Една много интелигентна майка, една много интелигентна баба, много загрижени родители, с които винаги съм имала много добър контакт. В един момент това дете се свива психически точно защото започна да губи постепенно зрение, но тя така или иначе винаги е работила на Брайл. Следователно, в никога времето семейство не беше изненада, че рано или късно тя ще се губи зрение. Проблема настъпи тогава, когато те започнаха да ходят наляво надясно, нагоре надолу. Остатък бъде, където пак загуби зрение, но те покажеха, както каза Панчо, купища пари и най-вече съсипаха психиката на детето си. Така че
За Бога, хора, бъдете разумни. Наистина призовавам към това. Търсите лекарска помощ, а не помощ на неизяснени лечители, защото наистина при нас това в особено наурлива форма се вижда и, да, да, и се показват крайно негативните ефекти от това. Има няколко, така, ако мога да вметна, няколко магически думи, на които всички много се радват, като го чуеш. Това са, едната е именно фолови клетки, другата е като думата лазер. Като се чуят тези думи, в общи линии хората са много склонни да, да се хвърлят главата надолу към даденото лечение или даденото предложено в кавички някаква терапия, което понякога е нещо действително ефективно, не винаги е нещо доказано, нещата трябва да бъдат добре получени, как казах, не трябва да са безспорно отговорни. Въпросът ми Панчо и Лиза, така и Галина вече в известна степен засегна въпроса с факт, какво трябва да е поведението на зрящите към слепите хора. Не когато ги срещнат на улицата, но конкретно към вас, можете ли да кажете кои са някои прояви на добронамереност или на поведение, които най-много ви дразнят и какво всъщност очаквате от хората около вас? Какво очаквате нещо от тази? Значи, със сигурност не обичам да ме дърпат, което се случва най-често по улиците. И си казвам, добре бе, човек, ако аз дойда от някъде, ей така те дръпна и почна те влачна на някъде, първото, което ще искаш да направиш, е да ми шибнеш шамар. А аз, ако го направя, ставам гадняр. Другото, което не обичам, да ме псуват, когато откажат помощ. Си сигурно, защото и това се е случвало. И третото, което е, моля ви се, колкото и да разбирам и проявявам така разбиране към липсата на слух, не ме третирайте като човек, който няма слух. И най-вече като ненормални. Нали, защото не сме ненормални и не се опитвайте да ни дигнете, защото мен и Панчо трудно ще ни дигнете. Някой друг би могъл. Но за се опитва, аз да се дам само. Но искам нещо друго да кажа. Ако се държат хората нормално в нас, ние можем да кажем, ние от каква нужда евентуално имаме ли необходимост, нямаме ли. И те наистина биха могли да ни помогнат адекватно. А когато се държат нормално хората и нещата като настроение са добри, имаме една случка, пресичайки, слизайки от маршрутката на Лесото, излизат две момчета на възрастта на Панчо. Ме, айде, малко по-малко. И дъщеря ми избяга от час, за да ме пита за една задача да я реша по телефон, естествено. И аз решавам, движейки си, и чувам, че колите се спрели и ще пресичат. И тръгвам да пресичам. И двете момчета просто ме хванаха от двете страни и казват: абе, гледай, бе, гледай, хем е сляпа, хем пресича и хем решава функция. Тъй, че ако са да нормално поведение, млади момчета, на което благодаря, не знам, няма да ги познае. Да, ми, преди всичко питайте, имам ли нужда от помощ, 95% в случаите ще ви кажа не, но в някои 5% със сигурност имам нужда от помощ. Както обичам да казвам, като видите човек с нарушено зрение и че ситуацията отива в киреча, просто действайте и не питайте на литерарите. С правили случка, която излизам добре облечена с сакото, с костюма, така пред вкъщи трябва да пресича и се чува само: а, леко, госпожо, се не пъстиш у коня! Хората знам, че имат желание да помагат, но питайте преди това. А има ли някакви начини, по които зрящите така по-несъзнателно пречат на незрящите в ежедневието? А те са изключително изобретателни, не мога да посочат. Те са толкова много, че... А, добре, най-често срещаното пречене е паркираните коли по тротоарите. Пак кошмар. Просто защото стигне до извода в последните 10 години, че по-безопасно ми е да вървам в средата на улицата, отколкото по тротоара. Там шофьорите са средоточени, виждат ме, аз ги чувам, всичко е наред. Другото ужасно нещо е, докато вървиш и сте средоточило някой ти вика: ясно, ясно, а то всъщност е вляво. А трябва да
нещо, което изключително много ме напряга, въпреки огромното ми уважение към свободата на човек да вярва в каквото си иска, най-много ми е неудобно, когато започнат да се молят за мен по средата. Да, и докато си пиеш кафето, не е моя случка, на нашия приятел и колега, който присъства, докато си пиеш кафето, да ти спускат стотинки. Вярвайте ми, ужасно е, може си изпиеш кафето. Иди ме сега, че търсиш кожа да си пърлиш чашка. Е така, от един чужденец, един път изпихме 20 лева с моите момчета. Ние се случат чашката, се шегувахме с колегата Диан Петров много-много време, но той беше случи да пие кафе, като слага ръката върху чашката отгоре. Не може да пие. Не пие да слага ръка върху чашката. Добре, а ползвате ли кучите водачи? Аз самия ползвам, в момента е вкъщи. Кучето водач все още се радва на широка неразбираемост и неприемственост в България, но нещата отиват все по-надобре. Какво ти кажа за кучетото водач? Как се казва кучето? Казва се Жан. Той е може би едно от най-популярните кучета водачи. Деца вика, наистина много грешно бизнес решение взех, че не почнах да искам 5 лева за снимка за това куче. Абе, не искам да говоря много за него, защото това, което то ми е принесло, винаги ме докарва до сълзи, така че не искам да стигам до там. Кучето ми е вече на 10 години и предстои една трудна раздяла със сигурност, не искам да я мисля. Но аз искам да допълня нещо, че Панчо ще ми позволи тази болна от моя страна. Панчо винаги е бил много мобилен. И ако някой мисли, че без да е мобилен по принцип и без да може да ходи по принцип, получавайки куче водач, ще почне да пипка по улицата, това е абсолютно неверно. Ето е ли за да кажа, трябва да ще ме подкрепи. Човек трябва да се научи да ходи първо с бастун сам и след това вече да използва помощта на куче водач. Това е отговорно поведение и към себе си, и към кучето, което, в което е инвестирано страшно много време, пари и най-вече любов. Има много въпроси по отношение на това как консумирате култура. Конкретно, има ли достатъчно книги на Брайл? Има предостатъчно и книги на Брайл, и адаптирани изложби, и аудиокниги, електронни. Има достъп до информация. Сега обаче възникна един много интересен проблем, защото с наша помощ галериите тръгнаха да адаптират изложбите си, да правят графични изображения на нещата. Стигнаха до казуса, защо не можем да закараме слепите при галерия, в галерия? Първо, защото тия хора изпитват адски дискомфорт да отидат до съседния магазин да се напазаруват за деня и за седмицата. И второ, когато ви каза хора, имайте предвид, не ви е въпросът. Занимавал съм се с социално предприемачество от време на време, и съм разбрал едно важно нещо. Не е въпросът как да закараш слепите в галерията, как да закараш галерията по слепите. Така че има какво да се желая в това отношение, но достъп до информация има. Проблема е, че хората мислят да е търсят. Много по-лесно е, когато не са информирани. И единствен източник на информация са новините на националните телевизии. Или клюки. Клюки, да. Те имат много клюки. Това по принцип важи за много хора, нали все пак. Не е типична черта на слепия човек, само да кажа. Много хора, като да гледат телевизия, без да отидат на изложба, на театър, на кино или където би било друга, не? Или да прочитат. И беше конкретно за хората с нарушено зрение. За това отговаряме, че те нещата са, как да кажа, липсата на зрение е лимитация, която много бързо се прескача. Оттам сетне проблемите са еднакви за всички. Че... Петко, имаш ли умен въпрос? Надявам се ти да имаш умен отговор. Въпросът е труден. Как изглеждат сънищата ти? Кои? Като на всички останали хора. Аз много често се сънувам как карам автобус. Най-лошото е, че и съпруга ми сънува в тая роля.
това е най-вълшебното усещане, защо само сън се случва, не знам, но аз сънувам, че медитирам много често. Че това е прекрасно усещане. Но предимно са свързани с някакви тактилни усещания, миризми. И тези, които сме виждали, продължаваме да, как да кажа? Да се сънува по същия начин. Да, виждаме всички неща. Образи и миризми, естествено. Сън. Да. Виж, мозъка, не знам доктор Лива дали ще ме подкрепи, но в един момент мозъка започва да обработва информацията, която идва през ушите, през всички други сетива. И започва на едно и също място, където, как се казваше тази, да не говоря глупости, нали? Но пластично. Да, той започва да се създава един и същи образ. Независимо, просто на него му липсват цветове, да кажем, по принцип. Само така мога да ви обясня какво е да не виждаш. И т.е. хората много често задават въпроса, вие черно ли виждате? Ми не, защото цветовете почват да нямат абсолютно никакво значение за мен. А Ивелина, вероятно ти можеш да кажеш за капринските работи за между хората, които са родени и слепи, дали те по някакъв начин да декларират, как те говорят за самищата си? Значи има много голяма разлика, поне в моята работа, когато работя за деца, които са сляпо родени и такива, които са загубили на по-късен етап в зрението си. Като казвам по-късен етап, дори възраст 2-3 клас е достатъчно късна възраст, да имат запазени спомени за цветове, за форми и за много и неща. Тук веднага Панчо и Елизата, Панчо, мисля, че беше поде темата за цвят. Ами няма как сляпо родено дете да добие представа за цвят, но трябва задължително да има понятие. Че, както каза Лиза Рогеле, че кръвта е червена, аз ще допълня, че слънцето е жълто, а тревата е зелена. Това е задължително, защото най-малкото социалното приемане на човек с увреждане предполага той да знае поне една част от нещата, които всички ние знаем и се изгледа някакъв просто виждане. Така че тези неща много по-бегки са представите на тези деца. Много по-трудно си изграждат представи и пак казвам за изгледен, един огромен проблем вербализма, т.е. научаването на думи, чието значение, т.е. значението нищо няма значение. То просто усвоява лексикално думата, но то не знае какво означава това. Има един ученик, който беше с много дефицити, много грижно дете, с много дискретно ДЦП, детската централна правица, много дискретно централна имаше, освен че беше сляпо роден. И баба му беше много щастлива в първи клас, крайно с обаждане телефона и ми казва: госпожо Ватева, моля ви се, изпитайте, примерно Дарлянчо, между поне да го докази на детето, изпитайте го, той знае какво е оазис. Значи, повярвайте, най-малкият проблем на Дарлянчо беше дали знае какво е оазис или не, той изобщо не може да има представа какво е това оазис, защото някой да разбере какво е пустиня, за да знае какво е оазис, за да избегнем тези вербализми, които създават много погрешно впечатление за сина и ход на развитието на детето, ние се стараем максимално много неща да нагледим. Затова малко ми дадат пример си родия. Защото има неща, които няма как да бъдат нагледени и едно всяко от дете няма как да разбере. Както, например, космос. Ето аз съм изпитвала огромен проблем за трудния да преподам в 3-ти или 4-ти клас, когато вече говорим за Слънчева система. За много голяма част от сляпо родените деца това остава просто едно вербално познание, няма как да бъде нагледено, така че да получи пълна представа за това, що е космос, планети, как са подредени и как изглеждат най-вече. Мога да ги докарам до форми на релефно изображение, даже преди време имаше експлозия на нашите ученици, цялото училище почти беше, ако не се лъжа на обсерваторията в Рожен, на Рожен обсерваторията, няма значение на обсерваторията и там ходиха на планетариум, грешката е най-. И тогава ми хрумна, че тези, които са напълно слепи, те ще са цялата атмосфера, защото куполната форма на помещението създава друга акустика, защото там пускат музика, разказват много интересни неща за звездите. И аз си направих труда да направя най-популярните си звезди, които се виждат от нашата полукълба. И децата им беше много интересно, защото те като форма могат да бъдат възприети. Разбира се, доста по-плоско и не такава толкова богата, колкото всички вие бихте ги възприели, но все пак
за да не бъде съвсем сухо, така да се каже, ето тези деца така получиха някаква представа за това какво гледат техните ученици. Така че това е един малък начин да компенсираш. Но така или иначе много по-трудно се изглежда. Поставих и всяко време, категорично много. А, това, че има някакви неща, които трудно могат да бъдат обяснени от към образователна гледна точка, въобще не прави децата необразовани. Преди всичко. И второ, готов съм да се басирам, че 70% от децата без зрителни увреждания не могат да обяснят какво е космос. Yes. Че... Няма да ми знам с това с Панчо, но това е естествено, че съм съгласен, но тъй като при Панчо има на прекрасно куче, което ми е слабост, няма да стоя с Панчо. Кучето е социален инструмент. Естествено, дава съм сметка много отдавна. Влизате в спорта. Без да си искам. Каква е ролята на технологиите в вашето ежедневие? Използвате ли така смартфон, някакви конкретни приложения, които къде помагат в ежедневието? Значи, със сигурност не използваме Teamwork, само това е проблема. Иначе няма приложение, което да не използваме. Facebook, WhatsApp, Twitter, Messenger, каквото ти хрумне, Pornhub, каквото ти хрумне. Казва, че ще се бъдеш прилично. Ти каза да не го правя. Технологиите, това е нещо, за мен това е бъдещето. Преди 10 години, когато не се бяха толкова развили, аз си казах на простичък език, колкото по-дигитално, толкова по-достъпно за мен. Днешно време страшно много надежди възлагам на Artificial Intelligence, на изкуствения интелект, така че чрез него се разпознават образи, разпознават картини, разпознават цветове. Безумно много неща се случват благодарение на изкуствения интелект, така че технологиите са нещо, което ние използваме активно, постоянно, ежедневно и вярваме, че те ще ни доведат до малко по-облегчено съществуване. Като тук говорим, ако трябва да дадем някакъв пример, мисля, че беше някаква демонстрация на Microsoft за устройство, което вербализира околната среда и реално така наживо предава информация, пред теб пива куче, то се радва и прочие неща от този вид предполагам предстоят. Най-готиното е, че наблюдавам как големите корпорации започнаха да се състезават на тема достъпност и на тема развитие на изкуствения интелект, така че тепърва наистина най-добро предстои. А всъщност, пак един такъв въпрос, всичките тези приложения ги използваш в някакъв accessibility mode, как точно работи това? Ами същите тия компании, например Apple или Google, които разработват Android, са си дали сметка, че има 280 милиона потребители, които биха дали по 500 лева за телефон с нарушено зрение и затова са решили да го направят достъпни и за тях, а някъде може би има и емоционална нотка в решението им, но нека бъдем реалисти. Така че има говорящи програми, които хващат текста от екрана, приемат жестовете ти, които подаваш към екрана и така нататък и се случват, но е твърде дълго да го обяснявам сега. Калина, към теб има немалко въпроси по отношение на това общото здраве на учители, как да се грижим за тях, неща от типа на капките и измишлени са, например, и как да разпознаем така качествените стъкла. Сега малко иронично на форум, в който говорим с лепотата да адресираме такива проблеми, но ако може така накратко да ни кажеш какви са най-елементарните неща и правила, които да спазваме, за да опазим зрението си. Едни здрави очи, които не са страдали по никакъв начин, най-важното е да даваме почивка, защото това е единствения начин, по който ние да запазим качество на времето си в продължение на годините и на деня на работния ден, тъй като ако ние постоянно си напрягаме очите да се взираме на близката дистанция, тогава мускулите се уморяват и зрението ни пада, независимо от диоптрите, независимо от капките, които си поставяме, независимо от качеството на стъклата и марката на рамката, която сме си избрали. Това е единствения начин, по който може ние да си запазим качество на зрението. Това е почивката. Почивката означава гледане максимално надалече, колкото повече време, толкова по-добре, колкото по-често, толкова по-добре.
И другото нещо, което е изключително важно, има нови проучвания, които сочат, че при децата основната профилактика на късогледството конкретно е естествената слънчева светлина. Нищо друго не може да замени тази профилактика и въздействието на естествените слънчеви лъчи върху очите. Като даже няма значение дали тези деца гледат на таблетите си, телефоните си, но са навънка или гледат просто природата. Елиза Панчо, има ли неща в ежедневието ви, в живота по принцип, заради които се радвате, че сте незрящи? За всичко се радвам. Как да ви кажа? Наистина за всичко се радвам. Да, аз вече съм ги възприела нещата. Значи преди години, така, върви ги разговор съвсем неглижиран вкъщи и нали, тръгнаха лъжепороци и така нататък. Говоря ми за 90-те години. Имаш ли никак? Е, сега като отидеш и прогледнеш, аз му бих, ма как ще прогледам? Втори път да изживявам аз стрес, нещо много ми е хубаво. И искам да ви кажа, Стиви Лондър имаше едно изказване преди години. Питат го, да, вие имате много пари. Можете да си купите и очи. Той казва, да, ама аз не искам. Много ми е хубаво да ме води тази хубава придружителка. Естествено, на глупав въпрос, глупав отговор. Значи, аз го гледам по този начин. Първо, може би не всеки, но голям процент от хората искат да бъдат по някакъв начин различни. Аз имам привилегията да съм различен. И изцяло зависи от нас как ще използваме тази различност, като предимство или като недостатък. И второто, което е лично за моя живот, ако в момента виждах, вярвай ми, щях да съм с баща ми на село да копая моркови, чушки и неща, а нямаше да живее живота, който живее в момента. Тъй че, ако някой намери решение на моя проблем със зрение, то аз ще съм 103-я, който ще го пробва да ви работи. Не искам да ми отварят главата. Те ще сложат чип. Бихладър да ме контролира. Благодаря ви много за това участие, както казват по телевизиите. Сигурен съм, че за всички нас беше изключително интересно. Аз лично съм много впечатлен от всички вас. И дали за неимоверния труд, който полагате, или за също и към вас да обучавате слепите деца. Това действително е героично усилие, особено и преди родителите. Аз самия като родител знае за какво животно става въпрос. Така че на вас ви желая успех, изключително важна работа вършите и се надявам да имате така търпението и мотивацията да продължавате така напред. Панчо, създал си нещо страхотно, ресторантът е фантастичен. Аз само работя в ресторанта. Така да, също вие искате да си създали. Да. Си го създали. Да. Как се казва, добре, че не знаеш какво още си направил. Но да, за пореден път така да похваля ресторанта. Панчо, много се готвим, благодаря ти и за твоето да участие. Продължаваме ли? Да. Съпава, като приключим. Не толкова публично. Калина, благодаря и на теб, хора, преглеждайки се очите и превенция. Да благодарим на нашите гости. Дами и господа, това е всъщност краят на нашето събитие. Надявам се наистина да сте се насладили. Опитахме се да го направим максимално тъмно. Надявам се, че сте успели да се потопите поне малко да влезете в умовките на тези хора и да разберете какво е да бъдете лишени от едно от сетивата си. Сега така да изпроводях, ще използвам възможността да ви разкажа за следващото ни събитие. На 5 март предстои следващото ни събитие, отново тук, в City Stage. Ще си говорим за гравитационните вълни, за тези от вас, които са с по-научна насоченост. Заповядайте, обещава да бъде интересно. Аз там ще съм вероятно крайно неадекватен, тъй като системата е ужасяващо трудна.
и не знам как ще се справим. Но заповядайте, хората е свободен. На следващото ми събитие, само се да извинявайте, не съм подготвен. Продължаваме напред. Science Party Fake, това е събитие, което се организира от Мозейко. Датата само да потвърдя е 14 март от 7.30. Какво представлява събитието? Цяла нощ в Мозейко ще има ред различни евенти и събития, лекции, срещи, дискусии. Ние от Рацио също ще сме там. Така че заповядайте, това също обещава да бъде много интересно изживяване. Отново на 14 март. Едно от по-интересните ни събития на 19 март ще направим публично излъчване на филма Анонес Лайер. Това е филм за живота на Джеймс Ранди, илюзионист, известен скептик. Един от хората, които мен лично са вдъхновили да тръгна по какъв път е да задавам неудобни въпроси. Изключително интересна личност. На тези събития, на които правим публични така, прожекции, също така правим публични дискусии в панел, където говорим не само по темата и по филма, но и обхващаме и други теми, така че това също обещава да бъде интересно. Отново тук на сцената на City Stage, 19 март от 8 часа. Продължаваме напред. Връщаме се още веднъж. Разбира се, отново нашето голямо събитие на 15 юни 2019 в София Event Center. Пролетното издание на Рацио. Това е нашия голям целодневен ивент. На тези от вас, които не са присъствали, целодневен в рамките на 5 до 8 часа. Има три основни лекции, дискусионни панели, множество изненади, както обичат да казват пак по телевизиите. Това е нашата истинска гордост, така че ви призовавам да си купите билети още от сега, тъй като се разпродават доста бързо. Така че заповядайте на 15 юни в София Event Center. Ще радваме да ни гостувате. Това беше всичко от нас за тази вечер. Благодаря ви отново, че бяхте с нас и се надявам да се видим с повечето от вас на следващото събитие. Мерси и хубава вечер!